أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Любовта на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи веселям ще спомена събития за случаи, свързани с любовта на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи веселям към Аллах. И всъщност целият му живот е бил като океан от любов към Аллах. Един пример за любовта на светия пророк салалаху алейхи веселям към Аллах е по време на битката при Ухуд. Записано е, че в деня на Ухуд светия пророк салалаху алейхи веселям беше назначил една група стрелци и ги призовал да не се местят от постовете си, независимо дали мюсюлманите изглеждали печелят или губят, те не трябва ли да напуснат своя пост. В крайна сметка обаче, когато мюсюлманите победили неверниците в битката, групата стрелци бил привлечен от идеята за съберат спечеленото от битките, както правили рутинно в тази битка, обаче за това напуснали своите постове, за да съберат печалбата от тази битка и за да ги съберат по-бързо. По това време Аллах се отвърнал от мюсюлманите и това, което изглеждало като победа, се обърнало към лошо срещу тях. И когато враговете на мюсюлманите се върнали отново и предприели атака, тогава довела до мъченическата смърт на 70 души мюсюлмани. В това време Абу Суфиян извикал, питайки за светия пророк салалаху алейхи веселям. Светия пророк салалаху алейхи веселям наредил на сподвижниците около него да мълчат. По подобен начин Абу Суфиян извикал, питайки за Хазрат Абу Бакър и Хазрат Умар. Светия пророк салалаху обаче отново им наредил да не казват нищо. И при това Абу Суфиян казал, че това със сигурност означава, че всички те са
мъртви, иначе щяха да отговорят. Хазрат Умар разенху не могъл да понесе да мълчи и отговорил, казвайки, че светия пророк Селам наистина е жив, и в отговор Абу Суфиян издигнал един висок глас, прославящ своя идол Хубал. Тогава светия пророк Селам не могъл да понесе това и наредил на сподвижниците да отговорят, като кажат: Аллах е най-великият и всевъзвишеният. Абу Суфиян отговорил, казвайки: ние имаме Узза, а вие нямате Узза. Светия пророк салалаху алейхи ва салям инструктирал сподвижниците да отговорят, като кажат: Аллах е наш помощник, а вие нямате помощник. С други думи, когато става от дума за почет и слава на Аллах, светия пророк салалаху алейхи ва салям не се интересува от собствения си живот, а по-скоро, докато преди това бил инструктирал сподвижниците да мълчат по въпроса за Аллах, той им инструктирал да не мълчат, а да откликнат и да прославят Аллах. Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад разиянху, втория халиф на мюсюлманска общност Ахмадия, е написал: онези мюсюлмани, които обградили пророка, но били отблъснати и хукнали отново напред веднага, щом видяли, че врагът се оттегля, те вдигнали тялото на пророка измежду мъртвите и Абу Убайда бин Ал-Джара хванал с зъби пръстените, които се били забили в бузите на пророка салалаху алейхи ва салям и ги извадил, губейки два зъба при опитите да извади металите, които се били забили в лицето на светия пророк салалаху. След малко пророкът се бил свестил и сподвижниците го били обградили, изпратили пратеници да кажат на мюсюлманите да се съберат отново. Разстроена сила започнала да се събира. Те ескортирали светия пророк салалаху алейхи ва салям до подножието на хълма и Абу Суфиян, вражеският командир, виждайки тези останки от мюсюлманите, извикал високо: убихме Мухаммад. Пророкът чул хвалственият вик, но забранил на мюсюлманите да отговорят, за да не узнае врагът истината и да атакуват отново. Тъй като и мюсюлманите били изтощени и тежко ранени, мюсюлманите
се наложило отново да се бият с тази група врагове и не получили отговор от мюсюлманите, Абу Суфиян се уверил, че пророкът салалаху салам е мъртъв. Той последвал първия си вик с втори и казал: убихме и Абу Бакър. Пророкът забранил на Абу Бакър да отговорят отново. Абу Суфиян последвал трети и казал: убихме и Умар. Пророкът забранил и на Умар да отговори. При това Абу Суфиян извикал, че са убили и тримата. Сега Умар не е могъл да се издържи и извикал: всички сме живи и с Божията милост сме готови да се бием с вас. И отново Абу Суфиян надал своя вик: слава на Хубал, слава на Хубал, защото Хубал сложил край на ислама. Хубал е техния идол на враговете. Пророкът салалаху алейхи ва салям не могъл да понесе това хвалене срещу единния Бог, Аллах, за когото той и мюсюлманите били готови да жертват всичко. Той отказал да поправи изявлението за собствената си смърт. Той отказал да поправи изявлението за смъртта на Абу Бакър и Умар. Но тъй като били останали малка група от войската му, но не издържал и не би понесъл да обиждат единният жив Бог. Вражеските сили били големи и бодри, но сега врагът бил обидил Аллах и пророкът не можел да понесе подобна обида. Духът му бе възбуден. Той погледна гневно мюсюлманите, които го били обградили, и казал: защо мълчите и не отговаряте на тази обида към Аллах, единствения Бог? Мюсюлманите попитали: какво да кажем, о пророко на Аллах? Той им казал: кажете: само Аллах е велик и могъщ, само Аллах е велик и могъщ, само Той е най-великият и почитан, само Той е най-великият и почитан. Мюсюлманите извикали съответно този вик, зашеметил врага. Те стояха огорчени от мисълта, че пророкът все пак не е умрял, и пред тях стояха шепа мюсюлмани, ранени и изтощени. Да ги довършат беше достатъчно лесно, но те не смееха да атакуват отново, тъй като били доволни от своята победа, която бяха спечелили. Те се върнаха и, правейки голямо представление на радост, светия пророк салалаху алейхи ва салям не би позволил дори намек за съдружаване с Аллах. И веднъж по време на разговор някой казал на светия пророк салалаху алейхи ва салям: каквото ти, Аллах, желаете. Светия пророк салалаху алейхи ва салям казал: съдружавал ли си ме с Аллах? Трябва само да кажеш каквото Аллах пожелае.
Светия пророк салалаху алейхи ва салям също е бил загрижен за факта, че гробовете не трябва да се превръщат в място за поклонение. Жалко е, че днес виждаме мюсюлмани да се поклонят пред гробовете и светилищата на своите духовници и водачи. Записано е обаче, че докато светия пророк салалаху алейхи ва салям е бил в последната си болест, в последните си дни, светия пророк салалаху алейхи ва салям се е молил Аллах да прокълне онези, които преди това са направили гробовете на своите пророци. По този начин светия пророк салам е проповядвал сериозно отвращение към поклонението пред гробовете. Веднъж невярващите помолили светия пророк салалаху алейхи ва салям да им разкаже за Бог и след това Бог разкрил той не е родил, нито е роден. Светия пророк салалаху алейхи ва салям се е възползвал от всякаква възможност да говори за единството на Аллах и да предаде това послание на другите. Когато вали дъжд, някои от враговете са склонни да казват, че вали поради определена звезда. Веднъж, когато валял дъжд, светия пророк салалаху алейхи ва салям казал, че който казва, че вали поради Божията милост, е от неговия народ, а тези, които казват, че вали поради звезда, не са от неговия народ и не вярват в Бог. След това хората засвидетелствали, че никой друг освен светия пророк салалаху алейхи ва салям не е имал толкова дълбоко разбиране за единството и величието на Аллах. Веднъж светия пророк салалаху алейхи ва салям бил попитан какво отвежда човек в рая и какво в ада. Светия пророк салалаху алейхи ва салям казал, че този, който приписва съдружници на Бог, ще влезе в ада, а този, който не приписва съдружници на Бог, ще влезе в рая. И същият принцип важи и днес. Тези, които разчитат единствено на светските средства, на собствените си способности, на семейството си или на децата си, приписват съдружници на Бог.
светските средства няма да бъдат от полза в отвъдния живот и по-скоро само Божията благодат ще бъде от полза, за да се възползват от нея. Бог е заповядал на всички да следват примера на светия пророк салалаху алейхи селам. Светия пророк салалаху алейхи селам веднъж казал, че Аллах е обещал на този, който се заеме с неговото дело, ще бъде победител или ще влезе в рая, ако бъде убит като мъченик, стига да е имал твърда вяра в Аллах и неговия пратеник салалаху алейхи васелам. И именно тази твърда вяра го е подтикнала да се заеме с това дело. Тогава светият пророк салалаху алейхи васелам казал, че ако може, ще бъде убит мъченик и ще се върне на този свят, само за да бъде убит отново и отново, единствено в името на Аллах. Когато светия пророк салалаху пътувал към Бадър, по пътя срещнал мъж, известен в Арабия с своята храброст и бойни умения. Въпреки че бил невярващ, той предложил да се присъедини към мюсюлманската армия. Сподвижниците били много щастливи от перспективата да получат такова подкрепление в армията си. Но светия пророк салалаху го попитал дали вярва в Бог. Той отговорил, че не вярва. Светия пророк салалаху казал, че трябва да се тръгне и че няма да приемат никаква помощ от него. Докато мюсюлманската армия напредвала, същият мъж отново срещнал светия пророк салалаху и светия пророк салалаху обаче му казал отново да се тръгне на по-голямо разстояние. Същият мъж срещнал отново светия пророк салалаху и този път заявил, че вече вярва в Бог. Едва тогава светия пророк салалаху му разрешил да се присъедини към мюсюлманската армия. По този начин, независимо от обстоятелствата, вярата в единството на Аллах винаги трябва да бъде на преден план. И тук сега разбираме и виждаме, че светия пророк салалаху не харесвал хора и не е търсил помощ от хора, подкрепа от хора, които не вярват в Аллах. Светия пророк салалаху винаги е бил зает с споменаването на Аллах. Записано е, че има 4 неща, които човек трябва да каже, които са по-добри от всички други твърдения. И ако човек започне нещо с едно от тези твърдения, тогава то ще бъде благословено. Тези 4 твърдения са: Хазрат Муслимът е написал, че вижте състоянието на светия пророк салалаху
какво е било, неговите дела какви са били, неговият характер е бил от най-възвишените и след една добрина, друга добрина е допринасял и винаги е бил един от най-добрите и много се е притеснявал да не наскърби Аллах с нещо и винаги се опитва да му благодари за състоянието, което е днес. И винаги правейки изтъхвар, търсейки прошка, милост, Хазрат Абу Хурейра разказва, че Светия Пророк Салам е казал, този хадис е на Бухари, Светия Пророк Салам е казал, аз най-малко 70 пъти съм на ден търся прошка от Аллах и тук е записано, че Светия Пророк Салам винаги е бил заед с споменаването на Аллах. Хазрат Айша разказва, че винаги е правил зикрилахи, споменавал е Аллах. И също е записано, че е имал 4 неща, които човек трябва да каже, които са по-добри от всички други твърдения. И ако човек започне нещо с едно от тези твърдения, тогава то ще бъде благословено. И тези 4 твърдения са: първо, Субханаллах, свят е Аллах, Алхамдулилlah, второ Алхамдулилlah, цялата възхвала принадлежи на Аллах. И трето е Ла илаха илlallah, няма друг Бог освен Аллах. И четвърто, Аллаху Акбар, Аллах е най-великият. И в тези думи има бъркат, има блага, благослови. Ако човек във всяка една работа и винаги споменава тези 4 неща, тогава има много благослови от тези неща. Веднъж някой отишъл при Светия Пророк Салам и казал, че правилата на Ислама са станали твърде много за него и че не може да ги спазва всички. Той помолил Светия Пророк Салам да определи няколко, върху които да се съсредоточи. Светия Пророк Салам казал, че той трябва постоянно да почита Аллах. В друго предание е записано, че Светия Пророк Салам е казал, че най-доброто извинение, най-доброто изказване е да се каже, че няма друг Бог освен Аллах, а най-голямата молитва е да се каже, че цялата възхвала принадлежи на Аллах. Светия Пророк салалаху алейхи ва салям е казал, че винаги, когато Светия Пророк салалаху алейхи ва салям получавал добри новини, той веднага падал в поклон, за да благодари на Аллах
करूँगा और जब मैं सैर होकर खाना खाऊंगा तो तेरी हम्द और तेरा शुक्र करूँगा। Записано е също, मुझे ये नहीं चाहिए, मुझे че светия пророк салалаху алейхи васелам सोने е казал, че преди да заспи, ना खत्म हो जाए। човек трябва да се измие, सामने फरमाया है както се прави преди молитва, ऊपर ये след което да легне на дясната си страна и да се помоли: О Аллах, аз се предадох на Теб, ये इसलिए नहीं поверих Ти делата си и Те направих моя опора, लेकिन страхувам се от Теб и Те обичам, ये इख्तियार किया няма убежище освен Теб की जिंदगी и нито място за спасение. कि आप नेमतों का इनकार करते Спасението е само в Теб. नेमतें दिखाया करते थे। Вярвам в книгата, която си ни спослал, इसी तरह एक и в пророка, когото си изпратил. कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब कोई खुशी वाली बात पेश आती या आपको किसी बात Светия пророк Селам е казал, че това трябва да бъдат последните думи на човек преди да заспи, така че ако почине на сън, това да са последните му думи. कि उसके सामने फौरन झुका जाए और उसका शुक्रिया अदा किया। И когато си е лягал, светия пророк Селам поставял дясната си ръка под дясната си буза वसल्लम ने फरमाया и казал: जब तुम अपने बिस्तर पर Аллах мой, нека животът ми и смъртта ми कर लेना अच्छी бъдат само за Теб. अपने दाएं करवट Когато се е събуждал, светия пророк Селам казвал: ये है цялата възхвала принадлежи на Аллах, तेरे स्पुर्द किया който ни е дал живот след смъртта और तुझे и при него ще се върнем. तो इससे डरते हुए С други думи, светия пророк Селам се е уверявал, निजात че преди да заспи е तेरी इस किताब уредил, लाया той се е споменавал делата си, नबी पर ईमान като се помолил भेजे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम животът и смъртта му да бъдат само за Аллах, तो फितरत पर а когато се е събуждал इन कलमात и благодарил на Аллах, बनाओ। रावी कहते हैं कि मैंने अर्ज че е благословил живота му и му е позволил да се събуди отново, светия пророк Селам казал, че е най-угодно रसूल पर जो на Аллах в момента на смъртта पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया човек да е заед с споменаването на Аллах. लजी अरसलता और तेरे नबी पर जो तूने भेजा है मैं इस पर ईमान लाता हूँ। Днес हज़रत मुस्लिम माऊद रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं мюсюлманите погрешно смятат, че най-благородното дело е да се излезе на война आप पर इस कदर गालिब थी и да се поразяват неверниците. Светия пророк салалаху алейхи васелам इसलिए आप एक обаче веднъж казал на своите сподвижници, चली कि अब चली че дори по-добре от това ऐसे काम में नहीं да се излезе на война за каузата на Аллах е да се остане заед निकल जाए с споменаването на Аллах बाजार में रहता गाड़ी през цялото време. वक्त अपने महबूब के पास Това е най-великата форма на джихад. काम गुजरता उसे Светия пророк Селам казал, मौत को याद че нищо не може да спаси човек रज़ियल्लाहु अन्हु от Божието наказание, така както споменаването на Аллах може да спаси नीचे अपना हाथ човек от फरमाते Божието наказание. मेरा मरना और मेरा जीना तेरे ही नाम पर हो और जब सोकर उठते Тук човек शुक्र है може да разбере, जिसने हमें मारने че Светия пророк Селам हमें इसकी तरफ винаги е имал предвид и си е спомнял इस वाक़े से за смъртта कि आप и винаги е подготвил своите неща, че може би हिसाब ख़त्म करके जाते всеки момент Аллах може да дари смъртта तेरे ही नाम पर и затова винаги последните му думи तो खुदा ताला के били към Аллах: कि मैं तो अपनी तरफ से दुनिया से अलग О мой Аллах, तेरा аз отдавам своя живот изцяло на Теб и моя живот जिस तरह и моята смърт पहली दुआ से मालूम होता है нека бъдат само за Теб. को याद रखते थे इसी तरह ये दुआ भी इस बात पर शायद है
एक और दुआ भी है, आप अपनी ज़िंदगी की И तो आखिरी घड़ी जानते हैं, няма और जब आप никакво अपने място रब से за फैसला कर लेते, गोया हर एक तगय्युर के लिए तैयार हो जाते। चनाचे हज़रत बरा बिन आज़िब където човек може да се скрие कहते हैं и कि да कभी избегне Божието наказание. जब अपने बिस्तर पर जाकर लेटते, Нищо не може да спаси човек от Божието наказание. मैं अपनी जान Затова споменаването на Бог तुझो तेरी तरफ е голямо значение. अपना मामला तेरे हाथों में देता हूँ और अपने आप को तेरी गुनाह में देता हूँ, तुझसे नफ़ा को उम्मीदवार हूँ, तेरी बड़ाई और इस्तिग़ना से ख़ाइफ भी हूँ, तेरे गज़ब से बचने के लिए कोई पनाह भी Какъв नहीं, е бил този गुनाह को човек, याद че करके от मुझे माफ़ сутрин कर, मगर यही कि तुझ ही से मेरा до दुख ना तलब през करता, нощите मैं इस किताब और винаги е कागज़ पर споменавал और Аллах रसूल पर जो तूने и भेजा है ईमान вечер लाता हूँ। винаги, като е заспивал, се събуждал в съзнанието, че трябва да става отново и да споменава Бог. И той е отдал своя живот изцяло на Аллах. Споменава се от Анас бин Малик, че светия Пророк ﷺ е казал от сутрешната молитва до изгрев на слънце е сядането между сутрешните хора, които са участвали в молитвата, е толкова радостно и щастливо, че сякаш човек освобождава 4 роба и това е народа на Исмаил. Как е възможно, че да се споменава някъде Аллах, да се моли човек на Аллах и аз да не участвам там? Той е съветвал дори своя джамаат, че човек да споменава до последния си дъх Аллах и дори когато наближи момента на смъртта, последните ти думи да бъдат за Аллах. फिर अपने मानने वालों को नसीहत करते हुए कि तुम अल्लाह ताला की मोहब्बत और जिक्र में हर वक्त डूबे रहो, आपने फरमाया अल्लाह के नज़दीक सबसे ज़्यादा पसंदीदा अमल ये है। Сподвижниците са споменавали, че най-благородното дело е споменаването на Аллах, а както дори днес много погрешно мюсюлманите смятат, че най-благородното дело е да се излезе на война и да се поразяват неверници. Светия Пророк ﷺ обаче веднъж казал на своите сподвижници, че най-доброто и по-добре от това да се излезе на война за каузата на Аллах е да се остане заед с споменаването на Аллах през цялото време. Това е най-великата форма на джихад. И Светия Пророк ﷺ казал, че нищо не може да спаси човек от Божието наказание, така както споменаването зикрилахи е споменаването на Аллах. Цялата възхвала принадлежи на Аллах.
Аллах е най-велик. Това ми харесва най-много. Светия Пророк Салам е казвал, че тези думи, това са дори в последните си думи, Светия Пророк Салам е харесвал тези думи най-много, които е описвал любовта си към Аллах. Веднъж Хазрат Айша, разделенха, съпругата на Светия Пророк Салам е записала, че в последните му мигове Аллах е дал на Светия Пророк Салам избора да отиде при него или да остане в света, след което Светия Пророк Салам е казал: Аллах е най-великият от сподвижниците. Това са били последните думи на Светия Пророк салалаху алейхи васелам. Тогава аз разбрах, че това са онези думи, които ни е казвал, и тогава разбрах, че той отива при Аллах. И тогава Хазрат Айша споменава, че неговите последни думи са били: Аллах е най-великият от сподвижниците. Светия Пророк Салам съм видях, той е обичал много да прави мисвак, да почиства своите зъби, и той е намекнал, че да му се даде отново, и така му се даде мисвак омекотен да почисти своите зъби и уста. Пред него е имал купа с вода. Той си е измил ръцете и лицето, извикал Ла илаха илlallah. Няма друг Бог освен Аллах и няма друг, на когото да се покланяме. И тогава извикал: Аллах е най-великият от сподвижниците, и починал. Светия Пророк Салам е имал възможността да остане на света или да отиде при Аллах, но той е отговорил: аз искам да отида при своя Създател, при своя Аллах, и отговорил силно. Той отговорил, че аз тук не искам да стоя вече, и извикал силно: Аллах е най-великият от сподвижниците. Това са били последните му думи на Светия Пророк Салам.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر